Вечер, добро утро, добър ден, аз съм Марто Тонев, Стрейнджера, и днес ще имате невероятната възможност да наблюдавате как разопаковам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бум баунти кашона, спечелени след неравни битки с биста. Моя асистент в това невероятно начинание, Shadow. Здравей, Shadow. Здравей, Тонев. Който ще проверява цените в маркета на нещата, които ще ми се паднат. Готов ли си, Shadow? Готов съм. С малко дилей, но съм готов. Действам. Отпред назад или отзад напред? От средата напред и после от средата назад. Колко средния... средата? На 7? Средния за... Да, средния... добре. Отварям. Средния. Редков. Не, не. Не е Редков. Auspicious Golden Real Guardian Totem за Earthshaker. Значи да пиши Golden Real, ма той беше малко, аз имам такъв вече. Не излиза. Няма значение тогава. Чакай, че ми лагва инвентар. Никой не го продава. Събрах ги и са отзад напред или отпред назад? Отпред назад. Отгоре надолу, демек. Да. Чакай само да показвам на превю какво ми се падна. Ето го тема така. Dead Winter Soul Mythical Back за Лич. Това изглежда скапо. А отпишеш ли? Да, ама ти напиши Dead Winter по принцип. Има Kinetic Gem, сигурно променя някаква анимация. Auspicious Dead Winter Soul, 39 цента. Но има някакъв Kinetic Gem, сигурно променя някаква анимация. Това, е, това са някакви Tentacles. Това е... Ма такива подути. Да, бе, ма много странни, такива, които излизат гърба. Настинали. Така. Ууу, легендарна шапка. Какво? Е, Ember Spirit Head. Така ли се казва? Еми, Ember Spirit Head, да. Легендарна шапка. Auspicious Ember Spirit Head. Да. Евро и 22. Страхотно. Но е легендарна. Едно време се продава за 3 евро. За милиони. Оле-ле, Окулус е един гръб за Рубик. Няма значение, той е тап. Знам, Окулус гръб за Рубик. Гръб ефемирал? Да. Чакай, чакай, само е стоя много път. Не. Не. 100 обикновения струва повече от Auspicious. Е, нормално, те Auspicious нещата. Е. Още един легендарен Бейби Рошан. Не мисля, че има нужда... Auspicious Бейби Рошан, 2 евро и 18. Чакай, че ми пише, че не пише, че стрибвам. Така, предпоследния съдък. О, да. Узнай какво ми се падна. Не мога. Нещо, което последно струваше около 16 евро и което ти много би искал да имаш. Не. Да. Не. Сайта Vice отново. Сайта Vice. Виж колко струва. Амен. С най-севето. Колко? 16 евро. Ако ми спадне още един сега от последния съндък, ще ти го дам. Обещавам. Нали знаеш какво шанса да стане това? Ми то би е втория, така че не знам. Да. Айде, стискаш палци. Според мен ще е Редхуф. Редхуф ще е, знам.
Auspicious. Какво е това? Тори The Sky Guardian. Някакво куриерче. Някакво пиле. То е ефтино. Откъде знаеш, че е ефтино? Знам. Шамана искаше да го разменя с Жо. Значи е много ефтино. The Sky Guardian. Да. Не, Inscribe. Sky Guardian Mythical. А, да. 27 цент. Еми, значи сайта 26, 16 евро и Рушана колко каза, че е? Рушана е 2. Добре, 18 евро. 18 евро си е добра цифра. То не е 18, по-малко е, но... Добре да е тази шапката за спирита, не е ли някакви такова? 17, момент. Шапката беше и тя май 1 евро, чакай. Ember. Не, спирит. Ember спирит. Шапката е 1,22. Не ста. Добре, еми това беше нашия невероятен стрим. Шадо, ако ми се падне трети сайта Vice... Ще го продадеш и него. Не бе, давай, те са... Ще ти го подаря, ако ми се падне трети. Не бе, давай ги, не. Обещавам. Аз не да го, да го продам, аз... Не, аз не да го продам. Е, ти би го ползвал, той е як. Не, не би го продал, това е най-як. Не е толкова як. А, е, това е... Сайта Vice, Actual Сайта Vice. Не е, бе. Най-як. Знаеш какво? Какво? Ще ти го дам. Ма не, бе, подари го, бе. Не, за какво? Да, подари го, не го подари. Продай го. Няма да го подам. Кога ще го подам? Не, няма го подам. Давам ти го. Ти ще го ползваш. Ама не, продай го, това са 16 евро. Нищо. Мада. Ако ти се паднеш, ми го върнеш. Да, добре, ако ми се паднеш, ще го върна. Ако ти се падне нещо за 16 евро, ще ми го върнеш. Да. В евро или в евро, във валута ли го искаш или? Няма се, че. Добре, ми това беше. Лека нощ.